Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате се завръщаме с The Forest. Излязоха толкова много апдейти от играта и видях, че има адски много промени и по кракнатата версия, та просто реших да вляза в някой пиратски сайт и да изтегна факаната игра. Естествено, какво по-хубаво от това. Между другото, прецакали са кикаса, вече иска някаква регистрация да се вкарва кредитна карта, глупости. Затова просто ще сложа линк в описанието към играта, ако искате да се изтеглите. А сега пътуваме. О, мога! Още сега да видя. О! Гледайте играта колко е променена. Още в момента има някаква книга с survival още в самия самолет. Давай, влизаме в турбуленция! Наистина е турбуленция! Сине, лъжат ни! Ще умрем! Не! Хванете! Дръж се! Джонка! Джонка, дръж ме! Дръж ме за ръката! Леле, това ще доли! А! Заболя много, бе! Чакай, живи сме! Опа! Бяхме живи. Разбихме си главата. Защо е толкова червен? Нещо са променили! Не, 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 не! Не, назад, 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 спри! Спри, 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 спри! А, целура ми сина! Хомо, хомо, хомо! О-оу! Хънгара е на нула! Картинките са на земята. И брадвата е тук! О, да, бич! Ето я. Време да хапнем. Пичо, освен това не забравяйте, че ако искате да гледате поредица на играта, трябва задължително да харесате този клип, за да видя, че ви хареса и че искате да продължа. Така, тук има някакъв вести. Какви сте прости, бе? Тие са някакви нови глупости, дето не съм виждал до сега. Тук имаме пиене, имаме пиене, имаме нищо. Нищо, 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 нищо. Сериозно ли това е всичко, което имаш тук? Много пиене и това е. Ба, само пиене имаме тук. А то ли с какъв е? Оу, това какво е? Бре, нямам идея какво е това. Трябва да прочита в интернет или вие да ми кажете в коментарите. Така, вече сме на земята. Време е да отваряме нашите любими кейсчета. Хоп. Паяк! Паячко! Все още има паячко. Тук. Паячкота. Някой прости шах да кажа. Ха! О, хвърля се готино. Така. Предлагам да се заселим тук някъде. Абе, карта има ли нещо? Ала, бала. Не? Добре, яко. Така. Тук някъде да се заселим поне в началото, за да мога да се използвам тия куфърчета, защото без тях съм загубен от началото. Всяка нощ ще се рестартират и това е мега яко. Или там, когато лефтвам, да бе се тая, просто се рестартират и безплатни неща. Тъй. Пичове! Често казано, аз забравих как се строи тука. Как се строише, бе? Чакай, имаше някакво меню. О! Да бе, ето го! Леле, браво на мен. Браво. Така. Тук имаме... Да, тия глупости. Имаме Hunting Shelter. Браво. Не съм играл играта вече от няколко месеца и вече забравих как си играе. Еми нормално да е. Тъй. След което веднага ще си направя и... Опа. Не, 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 бързо, бързо, извади се. Така. Един кемпфайр. Тъй. Сега ни трябват локчета. Добре, защо брадата ми изчезва след като я махна. Това е тъпичко. Така, време е да свалим локчетата. Само да не привлека канибали, защото... Началото е много гамно да има канибали. Точно в първият епизод никога не съм обичал да има канибали. Моля ти се. Дай, дай!
Давай, чочко! Айде. Тъй. Предполагам, че все още мога да нося само по два лога. Затова изобщо не се опитах да нося повече. Така. Тук ми трябват листа и още пръчки. Тук имаме някакви полезни билки, глупости. Това вече мога да го направя. А така. Това ми трябват два камъка и още малко локчета. Така, това дърво ще го сваля от тук, защото ни пречи на гледката. Дърво скапано. Аре бе! Абе, братата ли ми се нацапа? Ууу, а да. What? Това преди май го нямаше. Някой много готин е сега. И мисля, че доста по-бързо свалям дърветата. Преди мисля, че доста по-бавно се сваляха. Някакво... Не знам. Я да пробвам. Да, все още по два лога мога да вдигам. Хоп. Хоп. Ще ми стигнат ли? Прекрасно, даже ми остана един. Сега ми трябват само два камъка, които и сега ще взема. И... Here we go! Вървя да си направим сейва. Да се подсигурим за всеки случай. Сега... Какво трябва да направим след това, защото... Гледам, всичко сме направили сега. Може да си направим Standing Fire, но това не ми трябва. Ох, бутнах си опаковката от круасана. Имаме къщички, простоти, Rabbit Cage, Water Collector. Да, Water Collector ще бъде добър да го сложи тук някъде. Не, ще помага доста. Проблема е, че нямам в момента такова от костенурка. Освен това, Rabbit Cage, да. Rabbit Cage няма да е никак зле да си сложа някъде. Да речем между ето тези двете дървета. Не бе, разкари се, а така. Поне да си ловя храна по някакъв начин, защото... Не знам ли, че как ще се изхранвам. Ох, тия камъни са ужасни. О, до мен има море. Еба си, акото е, сега ще го прегледам. Само си направя Rabbit Cage-а. Готови сме. Супер, бонус айтеми ще имаме. О-оу. Тук обаче има умрели акули. А, фак, тук да няма някъде такова. Вече имаме храна. Супер. Да направим малко тия глупости. Тъй, моля да ги отвори двете едновременно. Не. О, фак бе, пак ли тия глупости взимам. Снаксчета! Молотоки, сега ще си правим с буза. Или как се нарича там, така ли беше? Да. Аз вече съм ги забрал. О, тук има нещо като гроб. Да, това е гроб и има някакви артефакти, реквиса, снимки имаме. Да, снимка на онази там лодка и там би трябвало да има още една снимка. Поне ако е като преди играта, сега ще видим. Ей, сега ще отида. Мисля, че не би трябвало да има там канибали. Тук обаче не ми харесва едно единствено нещо. А, костенурка! Браво. А, супер. Глава от костенурка. What? Добре, изплувах. Не ми харесва, че водата е много тъмна. Знам, че има кули. И за бога, не знам дали няма да ме нападнат. А, мога да плувам по-бързо. Това не знам дали преди можеше. Така. И вуаля на лодката сме. Тук имаме някакво списание да го видим. Напиши яхта. Предполагам, че трябва да има въжета. Той е по-смоле да го хвърля. Та, не. А, въжета, добре, едно.
Само едно ли? Ужас, ужас. Така, мляко, какво ще го гледам това мляко е? Missing. Ау. Мечо гризли! Охо! А! Това библия ли е? Глава от канибал, какво прави глава от канибал тук? Още такива за гледане. Аааа! Сега да не ги отключих тия изроди. Оле! Оле! Това ще бъде май най-голямата ми грешка ever. Тук мога да спия бътава. Което е яко. Но аз не мисля. Фак. Ха, уляля! Веднага канибалчета. Какво да ги правя? Никой не ги е искал, но... Това изглежда се едно е плитко. Но... То тук наистина май е плитко, де. Но веднага след това става дълбоко. Хопа! Аре бе, изплувай! Яко е, че мога да се скача от водата. Това принципно не е много реално, защото не знам човек да скача от водата. Поне да не мога да има някои хора, които могат, но това е изключително трудно. Ох, мисля го това за акула. Много ме страх от акулите. И... Отново сме на плажа. Оставили са ми някакъв подарък, я да видим. Камък. Който беше отпреди тук, сигурно. О, камъкът отскочи! Вау, добре. Май ма промени по физиката на играта. Така. Тук ще срещна ни някои от моите приятели. Това е големият въпрос. Трябва да си направя капани бързо. Трябва бързо да си направя капани хора. Експлозив холдър, уепън холдър. Къстъмите. Бонфен, сирок пац, това са нови прости. Спайковете, катапулт имаме вече. Катапулт, това е яко. А знаете ли какво? Нали знаете колко е добре да имам къща? Че това ми трябва да... Не знаете колко е добре да имам къща на дърво. Може да ме спаси по всяко време. Ох, това пиленце ми изкара къла. Skull lamp. Няма да е за да имаме и инфинити светлина. Така, пръчки, пръчки, пръчки. Ей, сега ще ги взема. Това е най-яката лампа. Днеска се обърка 1000 пъти. Има и друга лампа. Decorative skull, трофито. Moto Fire Trap, Leaf Pile Trap, Nose Trap, Rope. О, направили са и такова. Пристанище. Find Timmy, Find and Cook Food, Find the Missing Plane Passengers, статове. Това чудо трябва да го прасна някъде тук. Но няма въже. Holy crap. Оф, не знам, трябва да се снабдя по някакъв начин с тези неща. Но това, хора, ще стане може би и следващия път, или просто ще съм подготвил нещата за следващия път. Не знам, може да го направим на стрим. Та, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да искате да продължа с играта. Ако е така, мога да харесате този клип, досадите по един коментар. И да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Благодаря ви, че аз съм, ще си в следващия клип. Чао!